Имената и на втората състезатели, които се прибраха вече в бокса. Припомняме времената на тези от първата квалификация. Григор Григоров 42,90, Алекс Янов 43,23 и Иво Цонев 43,36. Гюр Хюсинов Долаев също е свалил под 43 секунди, 42,75 за него. С което той за сега е номер 1 в квалификациите и първи в стартовата решетка. 43,03 за Калин Стефанов, също отлично време. Александър Щерев 44,54.